Просто хора, аз съм Firefox BG и в този клип ще отваряме клан честа и съм на 8 арена и се надявам да ми се падат много неща от 8 арена. Нека да започваме и с клан честа. Бях на 4-та позиция. Добре. Арспиринц. Пека. Спира гоблини. 2 милиона. И епи картата е. Добре, нямаше... да ви кажа... да ви кажа честно... не се много чудих. Нямаше много хубави неща, но все пак... събрахме още една нова карта към колекцията си. Но това е Ice Spinning. Той фар имаш. На мен за 2. Окей, хора. И сега клан честа ще се махне, така мисля. Добре, хора, ако ви харесва този клип, може да ми дадете лайк. Аз бях Firefox BG и чао!